От тази учебна година средното училище с преподаване на немски език Фридрих Шилер в Русе е със статут иновативно. Какво ще го отличава от другите учебни заведения и как учебният процес ще стане по-привлекателен за учениците, ще разберем от директора Искра Иванова и заместник директора по учебната дейност и отговорник за чуждоезиковото обучение Пепа Балкова. Здравейте! Здравейте! Госпожо Иванова, кажете ни, защо решихте да станете иновативно училище? Тъй като нашето училище се отличава от останалите училища, още от превръщането му в училище с преподаване на немски език, тъй като от 1 до 12 клас се изучава немски език, а това не е традиционно. В стратегията си, която разработихме за периода 16-20, поставихме тази стратегическа цел да бъдем иновативно училище и вече това е факт. Госпожо Балкова, какво включва понятието иновативно? Какво представлява тази идея? Иновативността в нашето училище ще бъде свързана с изработване на нова учебна програма по немски език за първи клас. В останалите училища езика започва да се учи от втори клас, а ние въвеждаме обучение, между прочим от години го правим, но сега вече като иновативно училище ще въведем обучение в първи клас, което ще бъде иновативно и по отношение на използваната методика. Също така в 8 и в 9 клас, в 8 клас по немски език и в 9 клас по английски език, също ще използваме нови, иновативни, разнообразни методи в чуждоезиковото обучение, което е приоритет в нашето училище. Да поговорим и за самите методи. Какви са конкретните стъпки, които вие ще приложите, за да превърнете учебния процес в иновативен? В първи клас особено ще имат възможност родителите да помагат усвояването на немската лексика чрез звукови файлове, които ще бъдат предоставени и ще могат да бъдат ползвани и от мобилни устройства. И мисля, че това ще е така допълнителен шанс родителите да контактуват с децата си и да им бъдат изключително полезни. При малките основен метод е дидактическата игра във всичките разновидности, както и много задачи за двигателна активност и езикова активност, комбиниране, както и ученето с всички сетива. При всички случаи, чрез новата методика, искаме да увеличим автономността на ученето сред учениците, които са в центъра на учебния процес в съвременното обучение. Учителя да се дръпне малко по-назад и да играе роля на консултант и на помощник. Да преодолеем традиционния лекционен метод и да надграждаме тези методи с увеличаване на възрастта на учениците. В по-горните класове ще работим и върху проекти, като започнем от мини-проекти и стигнем до по-големи проекти, където учениците сами изготвят презентации, сами презентират на ученето. След това очакваме качеството на учебния процес да се повиши неимоверно много, което ще доведе до отлични резултати на държавните зрелостни изпити, на изпитите за немска езикова диплома 1 и немска езикова диплома 2, както и за сертификата на Кембридж, който се полага тук в нашето училище. Очакваме също така да се повиши комуникативността на учениците, както и техните социални компетентности, чрез използването на два чужди езика. Кой как ще следи за резултатите от това обучение? Предвидени са контролни дейности и мониторинг през цялата година, но основното, което е заложено и в проектната документация, са открити уроци при първи клас и в 8 клас по немски език, а 9 клас колегите по английски предлагат интегриран урок съвместно с преподавател по друг учебен предмет. Така че това ще е възможност да се покажат резултатите от работата. Колко преподаватели ще се включат в проекта? Тази година включваме един преподавател по немски в първи клас, трима преподаватели по немски в 8 клас и двама преподаватели в английски език,
държа да обясня, че иновацията ще се развива в следващите 4 години и едва след това ние ще можем да видим пълната картина и да отчетем, надявам се, успехите от тази иновация, която въвеждаме. Планирате ли да приложите иновативните методи и в други учебни предмети? Разбира се, квалификацията е част от проекта за иновативност. През следващата година ще се включат и други учители в този проект, а тези учители, които са в проекта, чрез открити уроци, ще обучават останалите си колеги в чуждоезиковата катедра, а и не само това. Считаме и смятаме да разширим добрия опит и сред другите катедри. Вече дори сме положили началото, без да сме иновативно училище, с така наречените интердисциплинарни или интегрирани уроци.